Искам да заявя. Ние обещахме на нашите избиратели много ясно, че коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Ние обещаваме това преди изборите и ще си изпълним обещанията, защото ние като политици ще бъдем хората, които когато обещаваме нещо, ще го изпълняваме. Само да кажа. Това, което ние казваме, е, че това обещание към всички наши избиратели, да не се коалираме с ГЕРБ и ДПС, то е въпрос на ценностна система. Ние няма да си накърниме ценностната система, защото хората, които гласуваха за нас, трябва да знаят, че всеки път, когато гласуват за нас, ние ще си изпълняваме нашето обещание. Заклеваме се, госпожо Беновска. Заклеваме се.